Ангеле, аре бе! Ко става, бе, Дамян? Цял ден спиш, какво стана? Колите минават до тук, работа на чака. Ах, Дамян, ако знаеш ко съм сънувал, брат, направо ужас, си спотих се целия. Едни жени, едни коли, едни мацки, че имаме много пари, бе. Ужас направо. Моля! Ай, стига, бе, Дамяне. Какви парчета, бе, брата! Аре, бе, виж ги, бе, виж ги тя, бе, виж ги, бе! Дамяне, бе! Слушай сега, моето момче. Ето така трябва да се говори на жена. Нов модел тя на пазара, нова мода София вкара, лъскава като от корица, лудница е. Всички нови екстри предлага, само по играчи си пада, забранена за аматьори, лудница е. Леле, гледай само по парче, леле, кварезачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, гледай само по парче, лелето презачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата мацка на века. Страшна теларка, тонингована топка зарка, парната като от витрина, лудница е. За секунди мощно го вдига, на мъжете адреналина, да я тестваш как ти се иска, лудница е. Леле, гледай само по парче, леле, кварезачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, гледай само по парче, лелето презачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, кварезачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Леле, гледай само по парче, лелето презачка е, братле, новата фурия в града, най-добрата маска на века. Много си тъп, бе, Ангеле. Ние ако имаме такви с пари, ние ще сме фолк звезди. Ми да. La